Честит рожден ден, та-тра-та-та-та. Happy birthday to you, та-тра-та-та-та. Милионер зелено, та-тра-та-та-та. И много екстри, та-тра-та-та-та. Та-ра-ра-ра, та-тра-та-та-та, та-тра-та-та-та. Та-ра-ра-ра, та-тра-та-та-та, та-тра-та-та-та. Здравей, мило детенце! Изпращаме ти морски поздрав от Бургас. Честит рожден ден! Желаем ти да бъдеш преди всичко здрава. Желаем ти да бъдеш борбена, да устояваш на всички препятствия в живота си. Желаем ти да намериш добра реализация. Желаем ти да бъдеш винаги влюбена, много хармония и щастие в своя живот. Надяваме се скоро да ти прегърнем на живо, но сега много те обичаме, мама те прегръща, целува те и ти изпраща своите Здравей от мен, биби! Честит рожден ден! Желая ти да си много здрава, много щастлива и всеки ден, като си се събуждаш, просто се чудиш защо ти е толкова яко. Надявам се да бъдеш много успешна и все така лъчезарна. Липсваш ми много и си те обичам. Връщай се по-бързо по родните земи и по-конкретно към София. От тук имаш много поздрави, много целувки и много мечки, ама не истински като твоите. Чао! Честит рожден ден, Лидия! Ще ти пожелая, както всички ще ти пожелая, да си жива и здрава, защото все пак това е най-важното. Да преследваш мечтите си и да не се отказваш от тях. Да си заокраден от хора, които те обичат. Лидия, здравей! Как си? Първо, честит рожден ден! Да си жива и здрава. Здравето е най-важното от всичко. Имаш ли здраве, всичко друго ще се случи. След като това много любов, да не намериш само някой черен, защото тогава вече и аз няма много да приема, както и вашите, и вече много късмет. Значи здраве, любов и късмет. Всичко да ти се случи така на купа и да направиш много пари, естествено. И да си караш мега яко, да се разбиеш, да се разтовариш стабилно в Аляска. Ако знам, че тук Аляска няма много така. И някакви хора на гела, които минават много не ми така. Аз се твърдя малко. Което е, че отново ще кажа здраве, любов, късмет, щастие и всичко най. И да знам, и да се напиш пиш джаглайнов в клиника, дойдеш и естествено да почерпиш, да не бъдеш някаква секунда и съм казал на тези двете кухли така, искам $1000 на моите. И аз съм човек, аз съм студент, моите момичи. Така да всичко най-хубаво и да се скараш мега ясно, само най-яките работи. Ай! И сърничките ще изявят. Много усмивки, късмет, щастие, любов, пари. Малко да работиш. Купони, игри, асапровикации и други Върчинство да разпоете мечте. Да здраве, жива и здрава пак и да се учиш за по-бързо. Честит рожден ден, Витке! Пожелавам ти да си жива и здрава, много щастлива, да имаш супер много сбъднати мечти, супер много готини моменти, много приключения в щатите и като се видим, като приберем в България живот и здраве, много голямо яко парти. И весело изкара. Честит рожден ден! Желая ти всичко най-добро, да си жива и здрава и най-вече късмет в живота, защото е най-важен и бъди винаги усмихната. Всичко най-добро! Честит рожден ден, Лидия!
Пожелавам ти едно страхотно лято в Аляска. Пожелавам ти да видиш много красиви места в цяла Америка, да се върнеш богата и много по-щастлива. На последно място пожелавам по-евтина бира, компанията да скъпи и добри приятели. Чакаме те да се върнеш с нетърпение, защото много ни липсваш. Весел празник и до скоро! Здрасти, Любка! На вечерието на твоя рожден ден ти желая много здраве, да си щастлива и да покажеш на американците, че българите не са толкова съдкъсани, колкото си мислят. Какво ти кажа, майка ти, тя ще ти каже толкова много неща, че аз ще изчерпа думите. Всичко добро ти желая, тати, да си прекараш весело празника. Жива и здрава, всичко най-хубаво. Мечки да няма. Жива и здрава, лепши ще прибереш вече, Аляска не е толкова яко. Ще някой диамант. Да, и аз искам Най-вече. някакъв тесна работа. И бяла мечка. Бяла мечка, може някой зъб само да ми кажеш. Ще рожден ден. Айде, говори. Тралала, тралала. Спей една песен за Лиджа. Кокошките нападнаха в Останя, изядоха на зелето кучаня. За кака литка нищо не остана. Та-тра-та-та-та-та-та. Чакай, че така. Днес е 21 август 2012 година. Рождения ден на Лидия. Лидия, ти си в Америка, ние сме в Бургас. Изпращаме ти най-слънчевите и искрени поздрави от тук. Здравей, Лиде! Това е един малък и скромен подарък от теб. Надяваме се да ти е харесал. Благодарим на всички, които се включиха в него. И нямаме търпение да се видим. Липсваш ни много. Весело изкарване на празника. Поздрави от Бургас!